YouTube VBlogs, тук сме ProSM Killer и Dragon Killer Higgs. Днеска на нова година ще ви покажем нашата заря. Първо да видим да започваме. Аре! Браво! Аре! 3, 2, 1, слагаме редстона. Давай! Ма ти зареди ли ги, бе? А, лак! Лак! Аз съм на бандикам, не съм на хиперкам. Погледнете нагоре, погледнете, гледайте каква красота. Толкова е красиво. Лица на крипари, глупости разни, звездици. Да, бе. Видяхте ли лицето на крипара? Толкова яко. На мен ми се оправи лага. Дай, зареждай ги гледай. Лак! Лак! Тарарарара. О! И си играхме доста напред, въпреки че ще продължи клипа много и още минути. Абе ще продължите и към 5-6 минути. И ще заминат. Чайче лаг. Лагната е здраво човече, не мога. Оправи се. И както виждате, ще продължи зарята, докато не свършат фойерверките. Играхме си 2-3 дена тук да ги направим тези фойерверки, защото са доста трудни. Ади стига де. Така. Лак! Аз за пиви не мога мърдам.